И здравейте, здравейте, драги зрители, аз съм Гошо и днес сме с Гошо Нюз. Отиваме пак в изостаналата фабрика да документираме странните същества там. Така, пристигнахме в фабриката и по-точно към входа на фабриката. Нека ходим на там! Колега! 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 Бегай, колега! Колега, бегай! Колега. Така, драги дами и господа, моят колега умря или е без съзнание за момента. Влизаме в фабриката. О, шит! Гъс. Хора, надявам се видяхте това. Къде си, Букук? Така, хора, надявам се, че репортажът ви е харесал, което така, лайк и subscribe за Gosho News. Колегата е жив.